Понякога тялото реагира без да разбираме защо. Умора, безсъние, глад, напрежение, стягане и още много и различни усещания в тялото. Когато започнах да изследвам това за мен, установих, че всъщност това е вик на тялото. Начин, по който то да ми каже, че всъщност аз не живея по начин, по който желая. Че съм загубила връзката със себе си. И всъщност тялото е вратата към спокойствието, а не е пречка. Ако искаш и ти да можеш да се свържеш по-дълбоко с твоите усещания, можеш да попълниш анкетата, която създадах специално за това, за да получиш по-дълбока връзка с теб самия. Ако попълниш анкетата до 29 януари 2026 година, ще имаш възможността да получиш сесия, в която да изградим твоята лична система за вътрешна устойчивост. Линк ще намериш над видеото в описанието.